Здравейте, мили хора! Днес искам да ви споделя за нещо свързано с благотворителността, правенето на добро, даренията, всичко, което олицетворява даването под някаква форма от нас. То е нещо чудесно. То подхранва доброто в нас. Това е великолепна дейност, великолепни неща, великолепна помощ за много хора. Но онова, което в действителност правим, е, че това е външно действие в повечето случаи, което в голяма част от времето се прави, за да натрупаме още точки, като духовни хора, като добри хора, като общественици. И много често ние го разказваме. Ние се хвалим с това. Нали, това е най-лошата му форма. Има една друга, която е много смекчена, много интелигентна, в която просто разказваме как някой много се е зарадвал на това, че ние сме направили нещо за някого и уж разказваме, нали, съвсем така фриволно, но в действителност това е едно много прикрито его и показност, която се опитваме да покажем отново по един много рафиниран начин. Правенето на добро би следвало да бъде като двете ни ръце, подавайки нещо от едната на другата, ние дори не го регистрираме в главата си. Ние дори сякаш то не се случва. Ние използваме двете си ръце, за да вдигнем нещо, без изобщо да по някакъв начин дори да се сетим да им благодарим на тези ръце това, което те правят за нас. То просто се случва. Едва тогава благотворителността, дарението, даването, правенето на добро е истинско добро. Едва тогава то не е само външно. Едва тогава то е вътрешно състояние на човека. Аз в тази ситуация по-скоро бих използвала и образа на Исус Христос, макар че въобще не съм религиозно насочена по никакъв начин, но в този случай едва ли не ние копираме дейността на Исус Христос, да бъдем такива и такива. Истината е, че смисълът е да бъдем богоподобни като вътрешност, като души, като сърца, като умове, като слова. И едва чак тогава на края на действия, които няма да имат вече никакво значение за нас. Ние няма да ги сложим на масата и да кажем, аз направих това, това и това. Знаете ли, имам в главата си един пример с моите родители. Те бяха изключителни хора с огромни сърца, които постоянно даряваха неща. Никога не говореха за това, абсолютно никога. Баща ми много пъти участва в строителства на църкви, но една конкретна църква е построил от нулата до края ѝ. И когато имаше откриването на тази църква, се събраха много хора, излезна един общественик отпред, който каза, аз построих тази църква. Всичко беше направено от баща ми. И баща ми по никакъв начин не реагира. Когато се прибрахме вкъщи, майка ми започна да се ядосва. Тя беше много материален човек. Започна да се ядосва на какво прилича това баща ми, колко усилия, средства и какво ли не е возил той, защо там не е излезнал да каже той какво е направил, а просто някъде са го вмъкнали там името му като някакъв дарител. И баща ми каза, това не е за между мен и хората. Това е между мен и Бог. Аз не съм го направил, за да ме говорят след това дали е направено или не. В интерес на истината, много години след като той почина, вече всички знаеха, че е това, но това всъщност нямаше никакво значение за него. Това беше между него и Бог. И истината е, че това трябва да бъде по същия начин, според мен, за всички нас, всички добрини, всички благотворителности, които правим. Колкото по-незабелязани са, колкото по-не говорим за тях, колкото повече никой не знае за тях, това е най-добрата добрина, която можем да направим за всеки един човек. Прекрасно е да помагаме. Това е най-доброто, разбира се, на което човек би могъл да направи, но това не е мярката за стойност, за човечност. Защото все по-често външно правим неща, които по никакъв начин не отговарят на вътрешното ни състояние. Тогава не можем да измамим никой. Тук не става дума дали ще измамим обществото, хората или дори себе си. Не можем да измамим онази небесна сила, Бог, Вселена, енергия. Няма значение кой как я възприема. Това не можем да го измамим. Какво е тук отвътре? Колко е чисто, колко е истинско, дали сме го дали от сърце или сме го дали за да го разкажем, за да го покажем колко сме благородни, за да се изтъкнем и за да получим поредното одобрение и потупване по рамото.
Затова тези неща с даренията, с даването са прекрасни, защото те подхранват доброто в света, но те са между нас и между Бог, Вселена, енергия. Кой както намери за добре и го възприема, те не са за нас и хората. Ние може да помагаме на хората по някаква форма, разбира се, защото ние помагаме в материалния свят, но тази добрина, тя е вътрешна. Тя е вътре, между нас и звездите. Тя не е свързана с нищо друго. Покъсността в това е напълно излишна. В днешно време се правят благотворителни балове, в които се изливат хиляди левове за самия бал, пък се събират отделно пари. Това отново е показност, защото тази показност може да бъде спестена и всички тези хиляди левове в балове и много красиви рокли и така нататък също могат да бъдат дадени на хората, които наистина са в нужда. Тоест, ние благотворителността също вече я изкарахме един имидж, един пиар и всичко, което е много далеч от истинската благотворителност, от истинското даване, от истинската любов, от истинските неща. Все повече и повече ги слагаме зад едни ползи. Така че това също е едно възприятие относно дарението под всякаква форма, материална, нематериална, няма значение под каква форма помагаме или трябва, защото не е задължително да помагаме материално, може да помогнем с подкрепа, морална подкрепа, с присъствие, по всякакъв начин, чисто физически можем да бъдем полезни на някого. Така че няма значение с какво помагаме. Въпросът е дали е чисто, дали е с чиста мисъл, дали е в най-добрия случай дори без никаква мисъл. А просто защото така ни говори сърцето и нашата същност. И истината е, че този тип възприятие за всякакъв вид дарения и даване е нещо, което е много важно също да бъде изчистено в нас. Защото когато си причиняваме тези неща, ние не си даваме сметка, че си причиняваме отново много енергийни блокажи, които пречат за нашето изцеление. Понякога, когато сме болни, започваме да даваме, да даряваме, да бъдем още по-добри, но това пак е външната изява, външната мярка. Тя не е истинската мярка, необходима за изравняване на нашата вибрация с високата небесна вибрация. Нямат нищо общо двете неща. И заради това е много важно, когато имаме физически проблем, тези неща да ги изчистим, защото те са малки, те са дребни, но ние имаме безброй такива дребни малки частици в нас, които трябва да бъдат премахнати и изчистени, за да може да изчистим канала, за да може в нас да тече онзи съзидателен интелект, сила, природа, която е навсякъде и във всичко, която може сама да ни изцели, която може сама да доведе до необратимото ни съвършено здраве. Пожелавам ви вълшебни дни. До скоро!